Читваш днеска, като гледам. Не, защо? Ти пък гъваш кошнички, това не го смяташ за чит ли? Че те са домашни, имат повече протеин, нямат захар. Искам да ми дадеш рецепта по това. И сега ти я дам. В купа смесваме продуктите за блата, овесено брашно, бланширани бадеми, разбъркваме ги и към тях след това прибавяме меда. Отново разбъркваме и добавяме малко мляко, защото сместа трябва да стане по-мокра. И след това в формичка правим по този начин кошничките. Печем в загрята фурна на 170 градуса за около 10-12 минути. В друга купичка си слагаме продуктите за крема и разбъркваме доста добре. След това готовите изпечени кошнички, изсипваме кремчето, разпределяме го равномерно и ги оставяме в хладилника. След това ги украсяваме по избор и това са калориите и макросите за една кошничка. Получава се супер вкусни и ви препоръчвам да ги опитате.